Давай, напред, не бойся. Ако изнервиш нещо... Това не го като се сплезе. Да го изнервиш. Къде се бяга? Не се ли стресира сега? Не. Да не кажа нещо такова. Я чакам. Добър. Аз утре чакам. Това е мрежестия питон Касандра. Той е нашата гордост. Тя е 15 годишна женска. От този вид питони стават най-дългите в природата. Рекордът е 14 метра на един питон, в който е в зоопарка Сан Диего, казва се Саманта, и достигат над 200 кг. А тази нашата е 15 годишна, е 6 метра в момента, тежи около 60 кг. Тя е много добре опитомена и може всеки един да държи, дори децата могат да държат, се играе с нея, съвсем няма никаква агресия, никакъв риск да охапи някого. И много често децата идват да се забавляват, да се правят снимки с нея, да се поиграят. То сега не е агресивно, предполагам. Опитомена да е. Какво да го правиш? Яра му се обръща. Касандра? Изнерви се, я. Не.